да направим това, което миналия път изпуснах да направим обстановката по-ведра. Всеки да се ръкува с съседа си, този, който отпред, страни от него, да се пожелаем нещо приятно през тези 1 или 2 часа. Да направим наистина обстановката ведра и приятна. Миналия път говорихме за антиоксиданти и свободни кислородни радикали. Другата тема беше, като говорих за антиоксидантите, направих един кратък преглед на устройството на материята. И стигнахме до най-малките частици. Кой си спомни? Кварките. 3 кварка са вътре в протона. И при последен анализ всички ние сме кварки. От кварките започва всичко. Така се мисли. А в действителност всичко започва с източник на енергия. Така е във физиката. Въпреки че за енергията и източникът на енергията се говори с мъглявини. Всичко започва с Бога. Оттам идва светлината. Кварките са понижената енергия на светлината. Казахме, че учените са готови да говорят за всички видове богове и богини. Спомняте си, че учени от световен ранг, Джеймс Лоулък, един от големите умове, който е ползван постоянно от НАСА, събира една голяма група от световно известни учени, за да решат проблема да намерят едно разумно обяснение на този радостен факт, че въпреки злоупотребата, която човечеството постоянно упражнява на атмосферата, процентът на кислородно съдържание в атмосферата, жизнено необходим, остава 21%. Заключението на тези учени от висок калибър е: трябва да има някакво интелигентно, някакъв интелект, някакъв център в всемира. И го наричат Гаия център. Гаия теория, ние сме учените на богинята на Земята. Това е Гаия. И си спомням за думите на известният писател, религиозен писател Клайв Стейплс Люис, който в своята книга "Чудеса" пише следното по този повод. Клайв Стейплс Люис е професор по древни езици, беше професор, почина, по древни езици в Оксфордския университет. Роден атеист, безбожник до мозъка на костите си. И впоследствие става убеден християнин. Един от най-убедените християни на 20 век. В своята книга "Чудеса" той пише следното. Се опитвам бързо да намеря цитата. Така. И тук идва шокът. Забележете, че учените са готови да говорят за един космически център, за някакъв интелект, за богини, за богове, но за един личен бог
който се интересува от тебе, който те познава, който те обича, който те цени, който иска ти да бъдеш здрав, да бъдеш щастлив. Това не е. И по един изключителен начин този чародей на думите, Карл Стейплс Луис, описва така. И тук идва шокът, точно тогава, когато ни се придава трепета на живота. Живота с главна буква. Винаги е шокиращо да срещнем живота там, където мислим, че ние сме сами. Погледни ние, викаме ние, той е жив, той е с главна буква. И именно тук мнозина се отдръпват назад. Един безличностен Бог, великолепен. Един субективен Бог на красотата, истината и доброто в нашите мисли, още по-добре. Една безформена жизнена сила, която е вътре в нас, една огромна сила, която ние можем да затворим вътре в себе си, най-добре. Но самият Бог, жив, теглиш от другата страна на въжето, това е съвсем друго нещо. Това ми прилича, казва Луис, на играта на деца. Идва момент, когато децата, които играят на стражария паши, се втурват и питат: истински ли бяха тези стъпки? Идва момент, в който хората, които се занимават с религия, между другото, изведнъж се отдръпват. Какво ли, ако наистина го намерим? Питат те. Ние никога не сме допускали, че ще се стигне до там. И още по-лошо, да допуснем, че той е намерил нас. И като говорихме за антиоксиданти и свободни кислородни радикали, New Start, правилно хранене, физически упражнения, употреба на вода вътрешно и външно, слънчева светлина, въздържание, умереност, чист въздух, достатъчно сън и почивка и доверие упование в Бога ще направят за нас повече от най-съвременните клиники на света. New Start означава, практикуването на New Start означава да кажеш да на този Бог. Да му позволиш той да контролира твоят живот. Свободни кислородни радикали. Това са тези молекули, които на външната си електронна орбита ето, можеш да ми дадеш един свободен кислороден радикал? Така, вижте верижната реакция. Един нечифтен електрон винаги е склонен да атакува съседа си, а вие знаете, че клетките се състоят от белтъчни, мастни и въглехидратни молекули. Тоест, един свободен кислороден радикал веднага атакува съседа си и се получава една верижна реакция. Тези свободни кислородни радикали причиняват една част от най-тежките заболявания на човечеството, включително и рак. Свободните кислородни радикали не са само лоши. Те играят една изключително полезна роля. Всичко зависи от количеството. Имунната система
унищожава микроорганизмите и вирусите по този механизъм. Образуват се свободни кислородни радикали, които атакуват микроорганизмите, нападнали нашия организъм. Така, антиоксидантите са отговорът на Бога срещу свободните кислородни радикали. Ето един антиоксидант. Той веднага снабдява с един електрон свободният кислороден радикал и така да се каже го обезврежда. От противник го прави приятел. Моят въпрос към вас, преди да преминем към как да контролирам теглото си, е: кой е най-силният антиоксидант? Кои бяха антиоксидантите? Това са обикновено витамини. Витамин С, витамин А, витамин Е, мелатонин, един много мощен антиоксидант. Чух нещо? Бета-каротин. Сега, от всички тези и от тези, които ни изброих, кой е най-силният антиоксидант? Мислете за схемата, която ви дадох, за кръговрата или кръга на любовта. Всичко започва с Бога, Божията любов, светлина. Кой е най-силният антиоксидант? На какво реагират гените? Второ, може ли да се окаже в края, че най-силният антиоксидант е Божията любов? Как да контролирам теглото си? Заглавието е малко подвеждащо. Как да контролирам теглото си? Кой стои в центъра на този въпрос? Кой стои в центъра на този въпрос? Аз. Какво заглавие бихте сложили вие? Какво заглавие бихте поставили вие? Как Бог контролира Как Бог контролира моето тегло? Чудесно. Колкото по-дълъг е колана, толкова по-кратък е живот. Естествено, тези от нас, които са по-пълни, задават съвсем правомерно въпроса: нима слабите хора не умират? Разбира се, че умират. Става дума за качество на живот за годините, които са ти определени на тази земя. Сега, какви са причините за свръхтеглото, за напълняването? Какво мислите? Приемат се повече калории, отколкото се използват. По някой път мислите ли, че аз се храня слабо? Всичката работа е лакомия. Всичката работа е лакомия. Да изяде това, което другия би могъл да си хапне. Всичко ли се свежда до храненето? Не само. Къде сте? Моля? Разбира се, че движението е много важно. Генетичен проблем, наследственост също. Основно. Но се оказва, че не естествено. Естествено, че децата на пълните родители са
80%. Защо? Защото се хранят като тях. Възприели са стила на живот на своите родители. Има така наречените онкологични семейства. Няколко поколения страдат от рак. На времето се мислеше наследствено заболяване. Ние унаследяваме стила на живот, който ни прави болни. Сега, къде са причините на свръхтеглото, на напълняване? Верно ли, че е пълен този, който се храни много? До известна степен. До известна степен. Можете ли да се храните много и да не пълнеете? Да. Може, разбира се. Това е целта на темата, на лекцията, която искам, която ще представя пред вас. Да се храним с удоволствие, да ядем много и въпреки това да не пълнеем. Да не се лишаваме от удоволствието на храненето и въпреки това да не пълнеем. Злати каза едно заглавие. Още заглавие бих искал да чуя от вас. Не как да контролирам теглото си, какво бих ти казали? Друго заглавие. Аз бих поставил още едно заглавие. Смърт на всички диети. Долу диетите. Да умрат диетите. Разбира се, има диети с грейпфрут. Ако вие приемате една седмица само сок от грейпфрут, ще отслабнете 3, 4 или 5 кг. Разбира се. Че ако само дишате, ще отслабнете още повече. Въпросът е, че вие не можете да останете дълго на грейпфрути. Отговорът е стил на живот. Стил на живот, който да ви доставя енергия и удоволствие от храненето. Нека да разгледаме част от причините съвсем набързо, за да минат към същността на темата, която е радостна. Аз имам да ви кажа радостни неща. Втора част на причините. Тялото се нуждае от известна част от енергията, която поемаме чрез храната, се изразходва от тялото за поддържане на жизнените функции. Работа на мускулите, на сърцето, на мозъка. И останалата част се изразходва в зависимост от нашата дейност. За физическа дейност. Виждате, втората причина – състоянието на генетичният апарат. Какво сме унаследили? Да внимават родителите с малки деца. Ако се прехранват сега децата, те имат тенденцията да натрупват определен брой мастни клетки с определена големина. И това остава за дълго време, да не казвам за цял живот. Нищо не е вечно, не е за цял живот. Трябва много повече усилия, за да коригираш този, ще кажа, недостатък. Променени отношение и начин на храненето. В началото на миналият век 60% от калориите бяха приемани от комплексни въглехидрати. Зърнени храни, картофи, пълноценен пълнозърнен хляб. Нещата сега се промениха тотално. Месото и местните продукти бяха приемани един път в седмицата, като промяна на храненето в седмицата.
При това съдържанието на мазнини в месото в началото на века беше 2 пъти по-малко от съдържанието на мазнини в месото сега. Причината? Отгъцнете. Причината? Къде се отглеждат сега животните? Затворени. Те трупат мазнина. Тогава бяха на открито. Значи, отношенията и начинът на храненето се промени тотално. Нямаше Макдоналдс. Нямаше така. Bewegungsmangel. Липса на движение. Телевизори, компютри, Ще дойдем до този проблем. интернет. Аз се храня много, трябва да ви кажа. Сериозно количество храна поема. Но не съм пълен. Не ми личи. Храня се с удоволствие. С удоволствие. Чакам с удоволствие, с нетърпение часа на храненето. Това е празника за всеки мъж. Мисля и за всяка жена, като гледам женският състав от моето семейство. Че за всички нас това е удоволствие. Може ли да се окаже, че правилният вид храна и двигателната дейност или липсата на движение, на физически упражнения, може да се окажат фатални. Какво да направим? Следващата. Когато ние приемем 3500 калории и ги складираме в масните депа, в масната банка, а банката има много филиали, Централната банка, и те са обикновено тук в тази част. Всеки 3500 калории, които складираме, ни носят половин килограм мазнина. Сега, вие знаете, че когато поемаме храна, въглехидрати, мазнини, белтъчини, тази храна трябва да бъде съхранена като резерва. Тази част от калориите, които не са ни необходими. Да предположим, че аз имам една стабилна закуска и би трябвало да имам една стабилна, хубава закуска, но моята двигателна дейност ще бъде след работното ми време някъде към 5 часа. Организмът, след малко ще дойдем до пункта, кой прави това. Аз ще се нуждая от тази енергия някъде към 5 часа, когато ще отида в гората, за да направя своята физическа двигателна програма. 1 час бързо ходене. Знае се, че въглехидратите, т.е. захарта може да бъде складирана като въглехидрати, като гликоген, т.е. въглехидрати, и другата част от неизползваната енергия да бъде складирана като мазнини. Мазнините са траен източник на енергията, но трудно влизат в мелницата, така да се каже, в клетката, в цикъла, който дава енергия. Докато въглехидратите, гликогена е като бензин. Веднага се впръсква и ти дава енергия. Така че при първият 1 час на тренираните спортисти и 2 часа се изкарят само въглехидрати.
от складираният в черния дроб и в мускулите гликоген. Сега, гликогена има два начина за складиране на излишните калории. Първият е във вид на гликоген и вторият двамата помощници се консултират и изостават от програмата. Аз говоря за гликоген, те ми говорят за празни калории. Сега. Точно го. Бащата е винаги виновен. Сега. За да се превърне излишната гликоза в гликоген, обаче, за тази цел е отговорен един ген. Един ген, който произвежда един ензим. Следователно, генът на гликозата, на гликогенеза, значи от глюкозата в кръвта, трябва да се образува гликоген, който да бъде употребен в момента, в който ни потрябва физическа енергия или умствена енергия. Той е складиран в мускулните клетки и в черния дроб. При повишено изискване той се поставя веднага на разположение. Не е така с мазнините. Обикновено хората, които щадят себе си при движение, а това са повечето от нас, за да не се уморят, посягат на своите въглехидратни, гликогенни запаси, но за да посегнат на своите мастни депа, трябва да се поизплатят. Тоест, или да увеличат времетраенето на физическата програма, или интензитет. Че няма. Моля? По-малко ядем. Така. Значи, за да се синтезира излишната гликоза в гликоген, трябва да бъде активиран един ген, който да произведе един ензим, наречен гликогеназа. Тази гликогеназа събира излишните молекули захар и ги складира в черния дроб и в клетките. Има друг ген, който взема складираният гликоген от черния дроб и от клетките и в момент на нужда го разлага отново на глюкозни молекули, от които ни получаваме енергията. Сега, вие си спомняте, когато говорихме за начина на какво реагират гените, и аз ви говорих за имунната система. Че цялата имунна система в действителност произлиза от една щамова клетка, която се произвежда в костният мозък, която има 8 гена. В зависимост от това, кой ген бива стимулиран, се получават Т лимфоцити, Б лимфоцити, червени кръвни клетки и така нататък. Кой стимулира този ген? Кой стимулира тези гени? Спомняте си, че в момента на раждането детето има 1/8 от имуноглобулин А, а майката има 7/8. Или обратно. 6/7, детето има 1/7. Кой дирижира този оркестър на имунната система, на клетките, на жлезите с вътрешност? Кой го дирижира? Гаия? Така. Ние поемаме
с храната определено количество калории. Някой от нас повече, някой от нас малко по-малко, но общо взето човечеството се храни повече, поема повече храна от това, което му е необходимо. Всеки един от нас, включително и аз. Това е нашият проблем. Установено е, че ако ние поемаме с 25% по-малко храна от тази, която поемаме, нашият живот се удължава с 25%. Опитите са много интересни и много точни, няма време да се занимава с това. Ако намалим с 50% приема на калориите, животът се удължава с 50%. Какво ще стане, ако продължим да намаляваме? Пример, петата точка от програмата е, петата точка беше умереност. При 75% смъртността или животът ни се скъсява с 25%. Значи има определена граница. Твърде много е твърде много. Сега, поемайки тези калории повече, заповядайте напред. Има 2 свободни места. Семейство Методиеви. Ще бъдат други. Какво става с глюкозата в кръвта? Ако тя остане там, повишава се осмотичното налягане на кръвта. Като се повиши осмотичното налягане на кръвта, трябва да се поемат течности. И кръвта започва да изсушава, така да се каже, клетките на организма, включително и клетките на имунната система. А вие знаете, че гените, за да работят, им трябва оптимална среда. Вие си спомняте колко вибрации правят в секунда. Следователно, твърде много глюкоза в кръвта означава... Какво означава? Освен това изсушаване на клетките. Какво означава? Твърде много глюкоза в кръвта и малко глюкоза в клетките. Какво означава? Диабет! Диабет! Сега, установи се, че някой трябва да стимулира гените. Този проблем в генетиката е открит все още. Кой включва, така да се каже, бутона, за да тръгне да работи гена и кой го изключва, след като се е приключил работата? Въпросителни, на които няма за сега отговор. Освен ако дойдем до идеята за Гаия или за този личен Бог, който ме познава толкова добре, който познава всеки мой ген и контролира всеки мой ген, който ме е сътворили законите, които ме управляват, но не ме е оставил на законите, които ме управляват. Както някои учени смятат, креационисти. Мисля, че съм станал ясен до този момент. Че зад всеки ензим, зад всяка функция на клетките, стои един ген. Зад този ген стои един, ще го кажа, интелект, един Бог, който активира или дезактивира този ген в зависимост от нуждата на момента. Сега, кой контролира това? Желая този пункт да стане ясен. Кой контролира работата на гените? Случайността? Вътрешната среда на организма?
Ако нивото на кръвната захар се управлява от съответни гени, а тези гени трябва да бъдат активирани, трябва да съществува някой извън клетката, който да активира гена. Сега, кой определя дали кръвната захар повече да бъде складирана във вид на гликоген или във вид на мазнина? Ако този, който ме познава и знае моят стил на живот, и знае, че в 3 часа или в 4 часа или в 5 часа или в 7:30 вечерта или ако няма друга възможност в 9 часа вечерта, аз ще изляза да направя своя кръг на физически упражнения и той знае, че на мен ще ми трябват молекулите на гликозата, ще ми трябва енергия, която бързо да дойде в моите мускули. Той ще активира този ген, който превръща глюкозата в гликоген. Но, ако той знае, че аз ще се върна в къщи и ще седна пред компютъра или пред кабелната, казва той, на мен не ми трябва енергия, на мен ми трябва повече масни клетки, за да мога да седя удобно. Естествено, той активира един друг ген, който превръща излишната глюкоза в мазнина, в масна тъкан, в масни клетки, в възглавничка. Сега, тези от нас, които са пълни, трябва да кажат слава на Бога. Защо трябва да кажат слава на Бога? Моля? Удобно е на допето. Ако някой е пълен, нека хвали Бога. Защо? Защо? Ако остане глюкозата в кръвта, ще се получи диабет. Разбирате ли какво прави Бог? Ти не правиш никакви физически упражнения. Ти нямаш никаква двигателна програма. Глюкозата не може да остане в кръвта. А и не мога да я превърна в гликоген, защото на тебе не ти е необходим. Клетките на мускулите питат за какво ни пращаш отново гликоген, ние сме пълни. Но той ще не изразходван от години. Няма логика в цялата работа. Прати ги там, където са необходими. И Бог активира този ген и започва да се натрупват мазнините, за да не се получи диабет. Година, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20. Идеалната възраст за диабет е 40 годишна възраст. Кризата на средните, как се нарича тази криза? Какво означава да бъда пълен? Означава, че Бог взема допълнителни часове, прави Überstunden, за да може да активира моите гени, така че излишната захар, която не ми е необходима, аз няма да правя, за съжаление, физически упражнения, да бъде складирана така, че да не се разболее от диабет.
Някои казват, защо да излязат 5 минути, аз така и така нямам време. По отношение на изразходваните калории, 5 минути са нищо. Верно ли? 5 минути движение, двигателна програма. Нищо не е. 1 час е чудесно. Но какво да направим, когато имаме 5 минути? Вместо да вземем асансьора, да си качим на 6, 7, 10, 20 етаж пеша за тези 5 минути. Защо да не използваме асансьора? Не е здравословно. Добре. Искам по-точен отговор във връзка с това, което учихме до сега за гените. Да изразхода енергията, която иначе ще се превърне в мазнина. Така, но за това дали да се превърне енергията в мазнина или в гликоген, са отговорни гени. Каква вест изпращаме с тези 5 минути на гените? Че те са нужни, че те са важни, че те са обичани, че цялата тази работа има смисъл. С тези 5 минути движение, ти казваш на гените, свършете си работата. Аз съм на ваша страна, аз ви ценя, аз ви обичам, вие сте ми важни. Калориите са важни, но вестта, която даваш на гените, е още по-важна. Откри се, че има един ген, който произвежда един хормон. Хормона се нарича лептин. Лепт означава слаб, строен. Тази субстанция ви прави слаб, като изпраща, забележете сега, като изпраща масната тъкан, мазнините от масните клетки, много бързо отново в горивната камера на въглехидратите. Значи, обикновено на мазнината й трябва време, докато ви даде енергия. Затова спортистите и нетренираните, спортисти при много високи натоварвания, а нетренираните хора, които искат да направят някакъв по-високо постижение, например, един колоиздач кара своето колело, своя велосипед в течение на 1 час. За 1 час той е изразходил своите резерви на гликоген. Докато се включат мазнините, той изпада в мозъка в една фаза на затъмнение. Разбирате ли? Няма много енергия, тъй като това е един междинен период, особено нетренираните. Затова са и толкова много злополуки на скипистите. Цяла година нищо не се е правило, изведнъж на пистата и след 1 час един пада, втори пада, трети пада, счупени крака, ръце и така нататък. Значи, свършва се запаса от гликоген, мазнините още не са включени, мозъкът не работи в пълни обороти. Спортисти или хора, които са достигнали до тази фаза, казват: минах на червен светофар без да забележа, след това регистрирах какво става. Този лептин ген, който произвежда този хормон, лептин, е много силен при слабите хора. Кой определя това? Естествено, един човек, който се движи всеки ден, има тази двигателна програма всеки ден, има нужда от този ген и от този хормон. И Бог стимулира този ген, за да може този хормон да бъде на мястото си тогава, когато е необходимо. С тази програма, разбирате ли, с тази програма New Start ние казваме да на Бога, който ни го даваме правото да стимулира нашите гени,
в точно определеният момент и в точно определеният начин, така, че ние да бъдем в най-добра форма и здрави в точно определеният момент. Защото има друг генетик, който праща други сигнали. Има един друг ген. Младите жени днес имат проблем с апетита. Страхуват се да не напълнеят. Особено младите момичета. Но аз ви питам какво прави младото поколение сега. Макдоналдс. Картофите са една чудесна храна. Чудесна храна. 100 грама картофи дават, мисля, 60 калории. Но 100 грама чипс като прибавим солта и мазнината са една калорийна бомба. А свободните кислородни радикали, които изобщо не тежат, но ги убиват. Има специални изследователи в психолози и диетолози и дегустатори в тези фирми, които проучват вкусовите наклонности на населението, на хората, на младите хора и ги настройват така, че да могат да те привличат, почти като, да не казвам, наркотик. Какво да кажа за пица? Изключително вкусна. Сега да не говоря за сиренето, което е развалено мляко. Не отивам в крайност. Не отивам в крайност. Ако трябва да ви дам точна статистика, някой ще каже, ого, и тебе сме те виждали да идеш пица. Разбира се, че няма пица. От време на време. Това е проблем. И този кашкавал, аз ви казах, почва да се топи. И след това хваща една корица. И е пълен със свободни кислородни радикали. Пълен е. 50% от населението на Съединените щати, 60% от населението на Австрия, не знам колко е в България, са с наднормено тегло. Всеки на килограм над нормата. Миналата седмица, след като приключихме лекциите тук, бях на един семинар на лекарите и един специалист говори по проблемите на спортната медицина и на специално на физическите упражнения на движението. С много точни изследвания той показа начина, по който работи организма на хората с наднормено тегло. На всеки 24 часа те имат многократно повече стресови хормони в кръвта си. Разбирате ли в какво натоварване поставяме организма си, когато имаме излишни килограми? Значи нивото на стресови хормони на адреналини, норадреналини, на хидрокортизон в кръвта е постоянно високо поради факт, който повърхностно казано не зависи от нас. Как да приключим сега? Как да контролирам теглото си? Как да живея така, че да се наслаждавам на храната и на живота и същевременно да не пълнея? Господин докторе, кога да приемам диетата? Преди хранене или след хранене? Това не ми стана ясно. Нататък, няколко правила. Няколко правила, които биха могли
които биха могли които биха могли да ми помогнат да се наслаждавам на живота и на храната и въпреки това да не трупам излишни килограми. Нека всички диети умрат. Смърт на диетите. Да живее стила на живота. Храни се с храни от естествен произход, така както растат плодове, зеленчуци, зелени храни, бобове в изобилие. По-пестеливо тези растителни храни, които съдържат мазнини, черупковите да речем. Но всеки ден по няколко ореха и по 10 бадема или 10 бадема. Внимавайте с храните, които съдържат много мазнини и много захар. Знаете ли колко празни калории, ви видяхте схемата, колко празни калории приема съвременният човек днес? 21% от калориите, които поемаме, са празни. Какво означава празни? Те са лишени от жизненно важните антиоксиданти, влакнини, така наречените баластни вещества, микроелементи и соли. Захар. 21% от нашите калории са захар. Това означава 70-80 кг на година или 38 лъжици захар на ден. Не дайте да се чудите. Захарта е скрита. Знаете ли кой е най-големият източник на сол във вашата диета? Хляба. С хляба. Купеният хляб. Включително и пълнозърнести. Внимавайте, като купите нещата, сложете очилата и прочетете съдържанието. Пийте вода. Пийте вода. От време на време моят зет ми изпраща някои от своите онкологични пациенти и аз правя един съвсем елементарен тест. Задавам въпросите по програмата. Как се храните, кажете ми. И като дойдем до водата, пийте ли вода? Все едно, че питам дали е роден на Марс. Всекидневна физическа програма. Разбирате ли, с тази физическа програма ние развързваме ръцете на главният генетик на Всемира, на Бога, да активира този ген, който да складира излишната захар в гликоген, а не в мазнини. Да активира този ген, който произвежда лептин, за да може складираната мазнина бързо да напусне масните депа. Напоследък нашумя един много CCK или ССК хормон и ген, който ми доставя удоволствие в един определен момент от храненето и ми казва: спри повече не дей. Всички имаме проблем с това спиране. Всички имаме проблем с това спиране. При мен понякога изобщо не идва. Бъди човек с самочувствие.
самочувствие, което идва не от твоите постижения или липсата на постижения. Не от твоята диплома или липса на диплома. Не от заплатата, която получаваш. Не от социалното положение, което имаш. А от факта, че си син на татко. И твоят татко е най-интелигентната, най-чаровната, най-обичащата, най-родираната, най-интересната, най-богатата, най-обичащата личност в Вселената. И ти стоиш в центъра на неговия интерес. С диплома или без диплома. С заплата или без заплата. С бяла коса или с черна коса. Или без коса. Пази се от моменти на слабост. Кои са тези моменти на слабост? Решил си, че ще видиш на един друг начин на хранене. Или ще имаш двигателен режим всеки ден. Да вземем проблема с храненето. Пред вас е една кутия с хубави шоколадови бомбони. Изкушението е голямо. Естествено е, че няма да пиеш чаша вода в такъв момент. Взел си един бомбон, изкушен си бил, добре кажи, повече няма да взимам. Сенки разказва за себе си. С пиците приключи. Това не е голям проблем вече. Първата пица, която изядох, това беше в Америка. В Корея изобщо не знаехме за пиците още. Ба, казва той. Отвратително мирише първата пица. Сега казва, пица. С пицата проблема го приключи. Какво да правя с шоколада? При хората, при които съм отседнал, казва той за семинара, знаят, че обичам шоколад. И сложиха три милки. През целият обед ги гледам тези милки и накрая не издържах и отчупих едно парче. Добре да бях спрял до това. Отчупих следващото. Казах, изядох половината, така ще изяви целия. Изядох целия. Страшно не е. Тъй като човек не е свикнал на тези работи, заболя ме стомаха, казва той. Изключително значи. Въртях се вечерта, въртях се и казвам, глупак, знай си мярката, да си беше останал на парчето. Останете при първият бомбон. А ако вземете още 10, нищо не ви пречи да вземете следващия, но не мислете, че е дошъл край на света. Продължете на следващия ден с програмата. Останете положително настроени. Ако днес сте изпуснали един ден, поради факта, че сте решили да гледате мача Австрия-Турция и не сте направили своята физическа програма, не си казвайте на следващия ден, може и без това, аз вчера така и така не птичих. Продължете с програмата. Защото Бог, който контролира вашите гени, иска да водите здрав и качествен. Благодаря ви за вниманието.